Другаро Пенев, вие най-добре можете да кажете какво е настроението в отбора. Мисля, че момчетата са вече на терена. Добра настройка има в колектива. Това, което показахме и в шампионата, и в отделните срещи в нашите купи, стигате да запомнят тези неща, които в последния момент ги казахме. Аз мисля, че добро настроение има и се надявам, че и добра игра ще покажат в тези 90 минути. Съдята от Швейцария Курт Рьотлисбергер с помощници Келенбергер от близката страна на игрището и Мюлер и тримата от Швейцария извеждат двата съперника. ЦФК Средец изцяло в червен спортен екип, Рода от Керкраде, Холандия, изцяло в жълта спортна форма. Стана ясно, че отборът на ЦФК Средец трябва да има железна защита, много активна средна линия, която да помага и на защитниците, и на нападателите, и атакуващи играчи, които да могат да победят Рода поне с 2 гола. В резервите на ЦФК Средец са записани вратари Апостолов, Филипов, Витанов, Танев и Донев. Атака отдясно, може би гол, не в последния момент. Играчът с номер 5 Горебах изчиства. Да не забравяме, че след Реал Мадрид отбора на ЦСК е този, който играл най-много мачове. Да видим сега какво ще стане. Жалко Костадинов. Костадинов имаше великолепна позиция. Виждате го сега на екрана и той съжалява повече от нас, наверно. Номер 5 Горебах. Видяхте преди малко нещо крайно опасно. Можеше да бъде и много неприятно за Вълов. Истински изстрел от около 17-18 метра на играчът с номер 10 Хансен. Иванов изчиства. Георгиев, играчът с номер 10, търси Стоичков. Наляво добре се освобождава Стоичков. Стоичков и 1-0. 1-0 за ЦФК Средец в 11-та минута. Не може да има гол. Прекрасно начало на този бой. Бяхме и сега при повторението. Аплодисментите са най-вече за Христо Стоичков. Трибуните ликуват. Той е техен любимец. Голът, това е върховният момент в футбола. Ето го Христо Стоичков, след като получи великолепна топка от Георгиев. Я провря под вратаря Недебург и 1-0 за ЦФК Средец. 11-та минута, прекрасно начало. Георги Димитров изчисти. Киров. Янчев. Пенев. В зоната на дясно крило. Пенев. Великолепна топка. Сега Костадинов е на дневен ред. Костадинов. Второ положение, което пропуска този път, разбира се. Той имаше съпротива от страна на холандския бранител, за разлика от първия път. Ето още един път. Вие как получава топката Костадинов. Добре се пребори, влезе в наказателното поле и стреля вън. Стоичков. За малко автогол. Пенев не докосна топката с глава. Отново Стоичков центрира. Трифон Иванов там в наказателното поле. Пенев. Георгиев. Ето това щеше да бъде втория гол на Стоичков, ако
Страничният съдия Мюлер не беше вдигнал флага, за да го повести в засада. Георгиев към Киров. Буребах улавя топката с ръце, очевидно трябва да го извика съдията Рьотвисбергер и да му покаже жълтият цвят, тъй като по подобен начин може да се играе хандбал или баскетбол, но не и футбол. Стоичков изпълнява. Костадинов, видяхте с глава каква паника създава там в редовете на холандската защита. Малко по-спокойно и по-точно трябва да се действа. Виждам, че холандските бранители са готови. Готови са да пуснат още някой друг гол. Фрейзер и ъглов удар. Стоичков съкратно. Добре връща Младенов. Георгиев, ако се не лъжа, играчът с номер 10. Още един път вижте тази възможност, тази акция. Необходим беше по-точен удар с глава на Георгиев. Неприятна акция. Силен и за радост на Вълов. Неточен изстрел на Хрунендайк. Пенев. Потърси наляво Стоичков. Стоичков има топката. Костадинов. 2-0. Прекрасен гол на Костадинов в 65-та минута. Великолепен гол. Този път иначе твърдите холандски бранители не можаха да реагират. Не можа да мръдне и вратарят Недебург. Вижте отново. Пенев намери Стоичков. Стоичков продължи комбинацията. Ето го Костадинов. Великолепно, технично. Прекрасно мога да кажа. 65-та минута. 2-0 за ЦФК Средец. Необходим е още един гол поне, за да илюстрира съотношението на силите в този матч, но това не е чак толкова важно, за да вдъхне сигурност преди реванша след 2 седмици в Керкраде. 65-та минута. Стоичков Костадинов 2-0. Ето сега възможност. Ето, може би нов гол. Иванов, защитникът се беше включил. Много добре се включи Трифон Иванов в тази атака. Не му достигна малко техника да окрути топката и да забоде за трети път в мрежата на Рода. Още един път имаме възможност да видим това добро подаване. Пенев. Технично, за жалост не точно. Атака на Рода. Много голяма опасност. Още не е отминала опасността. Ето. За радост. Имало е съдийски сигнал. Ние не сме го чули тук за коментаторската кабина. Засада и страничният съдия Мюлер вдигна флага. Ван де Льор. Хрунендайк. Вълов напусна вратата. Опасно беше това положение. Обстановката на реванша ще бъде тежка. Иванов потърси Стоичков. Неточно Пенев, но Стоичков в засада. Стоичков в засада, но и да не беше в засада. Стоичков
Съдията Рьотлисбергер би трябвало да има електронна машина, за да изчислява вече нарушенията. Най-сетне се осмели да покаже червен картон. Не знае дали на този, който най-много заслужава, но по съвкупност поне един червен картон трябваше да има. До сега твърде закъсня съдията. Това е номер 6, Соврин. Не направи добра реклама на холандския футбол Рода, след като миналата година толкова много се възхищавахме от националния отбор на Холандия, завоювал съвсем заслужено европейската титла. Ето, че дойде най-тъжния момент в този матч. Втория сериозен удар към вратата на Вълов се увенча с успех. Не можем да виним в никакъв случай вратаря Вълов. Ето сега Костадинов. Костадинов още продължава атаката на червените. Георгиев елиминира вратаря Недебург. Трябваше веднага да насочи топката, да я центрира. Фаулиран беше. Сега пряк свободен удар. Аз не зная какви жълти картони имат играчите на Рода в предишните си срещи. Може би доста от тях няма да видим на реванша. Но все пак дори с цената на толкова много картони, от които един червен, се добраха поне сега, 6-7 минути преди края, ако няма продължение, до един резултат, от който те би трябвало да тържествуват. Остават 4 минути до изтичане на редовното време. Стоичков! Жалко, хубав удар. Точно. Ето го и последния съдийски сигнал. Очаквам колегата Ексеро да покани на разговор старши треньора на ЦФК Средец Димитър Пенев. Ще чуете мнението на Пенев. Ето го. Естествено, победата е победа. Мисля, че ще продължим и във втория матч в Холандия успешно. Жалко, че просто шанс имаха Рода с едно положение, което го реализираха. Но смятам, че в Холандия ще играем може би по-добре, тъй като те трябва да все пак да търсят резултат, който за тях им трябва. Изненадаха ли нещо днес, ако изключим тази... Аз ви казах и преди това, че преминаха границата на твърдата игра, на много моменти бяха груби и може би това оказа влияние върху